Георги Николов. Попов помогна за отнемането на топката. Веднага Самойла Кера започна своето движение. Попов задържа и ще търси подаване в наказателното поле. Топка към Мартин Секулич. Спасяване на Игонен. Отново мекото подаване на Ивелин Попов. Доброто позициониране на Мартин Секулич. Грешка сега. Атанас Кабов. Четирима срещу трима. Решава да стреля Кабов. Какво спасяване на Ханкич. Ново подаване в наказателното поле. 1-0 за Ботев. Антонио Перера вкарва първото попадение. Така чакания гол в този матч. От гледна точка на жълто-черните и Ботев. Вече едни гърди напред. Допълнително оръжие за Ботев Пловдив. И ето тук, че канарчетата посредством малко по-различно изпълнение, къса топка и подаване на познайте кой, а именно Ивелин Попов. Стига до попадение, перфектен пас на капитана на жълто-черните Антонио Перера в наказателното поле. И този път никакъв шанс за Игонен да опази вратата си чиста. 1-0 за Ботев Пловдив. Мазан, така че играта ще бъде подновена с топка за Хебър. Грешка обаче на Игонен. Възможност за Секулич. Той владее. Ще стреля Секулич. Спасява обаче Игонен. И тук Ботев пропуска великолепен шанс да направи оставащите минути. Е Секулич, който можеше и да подава сега обаче. Секулич можеше да се превърне от грешник в герой, но удара му среща гредата.